някаква отрепка, издънка, на която няма нужда да се обръща внимание и просто да се отнесем пренебрежително към това. И това е една основателна позиция. Но той не е Жириновски. Той не е Жириновски, но той, аз както казах, е този типичен хибриден башибозук. Той е в една позиция, в която прави нагли изказвания, властта не се ангажира с тях, а ако тези изказвания минат, те минат. И се държи като гамен, като хулиганин. И може да кажем, сега няма нужда да се занимаваме с хулиганите, нека да видим каква е официалната позиция на правителството. И това е напълно легитимна позиция. Но въпросът е, че той е много силна фигура, така публична фигура, популярна фигура. Журналист. Журналист и най-вече депутат, т.е. това е основанието да се погледне по-сериозно на целия казус. И ние трябва да видим дали стои нещо друго зад едно такова изказване. Или просто това е една шеговита реплика дали, в неговата стилистика. И дали той е част от цялата такава нагла хибридна война, която се води. Ние не би трябвало да пренебрегваме факта, че се намираме в една много натегната хибридна война. И това не са фантазии и пренебрегвания, преувеличения. И това би трябвало да се изучи. И затова аз смятам, че трябва да има по-сериозна реакция. Какво да се изучава? Извинявайте. Той е ясен, той е журналист, чието позиции години наред по държавната, спонсорирана от Путин телевизия, са били изразявани. Какво има да се изучи? Трябва да се изучи, според мен трябва да се изучи главно каква е уязвимостта на България от подобни, от подобни инициативи. България на практика би трябвало да бъде подложена, понеже непрекъсто говорим за стрес тестове, за всяко нещо, за банки, за енергетика, трябва да бъде подложена и на един стрес тест за подобни интервенции. Това нещо беше дадена заявка в един момент, може би преди година, че ще се направи парламентарна комисия за руското, след това за руското и турското влияние в България. След това цялата тази работа беше заметена. Министър-председателят каза какво ще си разваляме отношенията с хората. Но аз мисля, че едно много сериозно вглеждане в това доколко страната е уязвима от подобни инициативи трябва да се направи. Така да го наречем. Стрес-тестове за податливостта на обществени и политически фигури за влиянието на Русия. Само на Русия ли? Аз мисля, че само на Русия, защото там е реалният въпрос. Ако погледнем всичко, което става в енергетиката, цялата история на енергетиката. И аз не бих упрекнал Русия еднозначно. Ако се вгледаме дълбоко в всичките енергийни проблеми, включително и Белене, за който стана дума преди малко, да, съществува един натиск от страна на Русия, но ако погледнете стрес-теста, ние сме много уязвими на този натиск. И този натиск поражда много лесна и силно избягваща корупция на местно равнище. И ние не можем да кажем, това е интервенция на Путин. Оттам съществува натиск, но този натиск има толкова много така местни ентусиасти. Че Путин би трябвало да е толкова наивен да не се възползва от тези възможности, които му се предлагат. Да, разбира се, и това не е страна, която активно пропагандира открито си демократично управление. Те пропагандират нещо друго и в този смисъл би трябвало малко да се притесняваме от това нещо. Господин Попов, аз утре в денят в 13 ще включа депутата от реформаторския блок Петър Славов, който е отправил питане в парламента към министър-председателя Борисов. Най-грубо обобщавам за така наречените руски анклави, тези имоти, които се купуват изобщо присъствието на руснаците. Но такова присъствие има от Монте-Карло през Ибиса. Аз вчера показах снимките на яхтата на Абрамович с неговия автопарк и така нататък. Има ли основание действително, защото вие бяхте и на морето, за притеснение? От това, че хора купуват имоти, няма някакво сериозно основание. Ако, примерно, някой каже, ще купим цяла Англия, вероятно британското туризъм ще каже чудесно, но това е много хубаво. Но въпросът е доколко тази отвореност на страната към този тип, към този тип земя, този тип стока, създава условия за друг тип уязвимости. Например, лансира се една възможност за това хора с много малка инвестиция, мисля, че това е, което Петър Славов ще предложи, много малка инвестиция за купуване на имот, типа на апартамент, например, те получават
права за постоянно пребиваване в страната. Това според... не мина. Това не мина. Да, според мен е този... Те искат да разберат кой е бил инициатора, каква е връзката. Този тип неща би трябвало да бъдат ясно проверени, ясно обяснени и да се изградат ясни защити по същия начин, по който, примерно, трябва ние много сериозно да се отнесем към киберсигурността на страната, която е също част от тази много агресивна хибридна война. Трябва да говорим, като казахте, за Великобритания и да влезем в енергетиката преди да отидем към Европа след Брекзит. Кажете с две думи, широката публика в България едва ли знае, но така или иначе преди два дни имаше една новина, че най-сетне Електриците де Франс, това е френския НЕК, ще строи с китайски капитали нова атомна електроцентрала Hinkley Point, мисля, че се казва. Да. Изобщо имаше там много, и тъй като темата за много интересни елементи, тъй като темата е по някакъв начин актуална за България, днес на обед, когато обсъждахме преди ефира с Делян Добрев в тази тема, той каза, да, ама знаеш ли какви държавни гаранции дават. Да, това е британското белене. Буквално. Всичките компоненти на белене го има и там. Но, тогава защо го правят? Че и французи, и китайци? Много въпроси се задават по този въпрос. Има някои основания. Едно от основанията е, че Великобритания наистина се намира на ръба на електропроизводствения си капацитет. И смята, че след като бъдат изведени и Великобритания взе решение да изведе от потреба навънка, да изведе въглешната си електроенергия във връзка с климатичните промени. Това още повече се свие електроенергийното производство. Освен това, Великобритания е остров. Тя е остров не само така географски остров, но тя е и енергиен остров. Тя не е достатъчно свързана. Това са основания, които подкрепят идеята за строежа на британското белене, което струва изключително скъпо. Това е цена от 10-120 евро на киловатт часа, на мегаватт часа, гарантирани за 35 години напред. 120 евро. В момента на българската борса се търгува електроенергията за 25-30 евро. Да си представим на австрийската борса 30. И това е общо взето цената. Тоест всички са наясно, че плаща на огромна цена и ще плаща за 35 години. А това ли само ще бъде? Защото имаме малко време. Друг път ще говорим за възможностите. Вие бяхте на тази конференция днес за България да бъде един енергиен център, не само с газовата си мрежа, но и изобщо. Това ли ще бъде само цената, която Великобритания ще плати за Брекзит? Hinkley Point? Не, аз мисля, че Hinkley Point не е толкова свързан с Brexit, защото и аз се надявам за това. Не, казах дали само това ще е цената, защото тя все повече ще бъде остров или не? Мисля, че в енергийно отношение няма да бъде остров и това е нещо, за което много хора работим всъщност, да не се допусне на практика Brexit в сферата на енергетиката и на климатичните политики, а Великобритания да остане част от европейската така общност. Най-грубо казано. А другата цена? Другата цена е много трудно да се прецени. Има един лагер на паника, един лагер на оптимизъм, един лагер на изчакване. Аз съм лично е Тереза Мей къде? Тя е в лагера на изчакването и е много важно как се управлява целият този процес. Аз не съм песимист по отношение на съдбата на Великобритания. Великобритания ще се оправи някак, но според мен е много голям проблем за Европа, това, че Великобритания излезе. От гледна точка на научните изследвания, с излизането на Великобритания, Европа загуби всичките си университети, Европейски съюз загуби всичките си университети в топ 20, например. И множество такива неща. По отношение на сигурността, Великобритания е един от основните двигатели на идеята за сигурност вътре в Европейски съюз. С излизането на Великобритания тази идея е много ще отслабне. И много-много други това, неща. Апропо, като говорите за сигурност, в една минута да кажете, по отношение на сигурността от гледна точка на терористичната заплаха, радикализацията на младите? Да, също отново бих казал за Великобритания, че Великобритания е високо професионализирана в работата си срещу тероризма, защото последните 40-50 години тя
с това се занимава и изживява покрай ирландската национална армия. А по отношение на, на мюсюлманското присъствие? По отношение на мюсюлманското присъствие аз много поддържам британската политика, която е много интеграционна по отношение на мюсюлманското присъствие. Например, в Франция забраняват забрадени жени. В Великобритания, в BBC има репортери, които са облечени по начин, който би бил почти забранен за Франция. В Франция. Така че, според мен този модел дава. Но другото нещо, което е много важно, че те имат изключително силна такава шпионска вътрешна мрежа.